Едно бързо напомняне за успеха. Говоря напоследък с много хора, които под една или друга форма се опитват да намерят успеха, да постигнат нещо или пък просто правят нещо, което е значимо за тях, което е важно за тях, но прекалено бързо се отказват и много хора ме питат: Крис, как да постигна нещата, които съм си наумил, как да се случи, прекалено много време минава, нищо не се получава, губа мотивация, как да станат нещата? Бързо напомняне. Постоянство и дисциплина са двете качества, които трябва да тренираме на ежедневна база. Без значение, че виждаме, че нещата не се получават, че всеки ден е едно и също, продължаваме да копаеме, продължаваме да минаваме с глава през стените и въпреки, че не виждаме зад поредната стена нещо, което очакваме да видим там, продължаваме да разбиваме стените с глава, докато не видим нещото, което целим, което гоним. И тук много често задавам въпроса в разговори с дали с колеги, дали с някакви хора, които те първа тръгват в автомобилния бранш, много младежи следят страницата, за което Евалата. Аз лично, когато прохождах, нямах откъде да взимам ноу-хау, нямаше откъде да черпа мотивация и буквално си измислях сам нещата, но в момента има много източници, които да се следят и много младежи се свързват с мен да кажат: Ей, Крис, супер много си кефа на това, което правиш, искам да един ден да стана като теб, да постигна някакъв успех и така нататък. И много хора, които казват: Ей, Крис, аз правя нещата, които ти правиш, обаче някакси при мен не се получават. Това е тайната на успеха, как се получават нещата. Можеш и да ми дадеш някаква бърза формула, която да работи за мен. И тогава питам следния въпрос: ти ако си изгубиш телефона и го търсиш в едната стая, в другата стая и не го намираш, спираш ли да търсиш и обикаляш ли целия апартамент или си казваш: е, той телефона го няма? Нарочно давам пример с телефона, защото това е нещо важно за всеки един и всеки един от нас, като си загуби телефона, се почва едно обикаляне, в което дали тук съм го оставил, дали там съм го оставил, питаме съседчето, другарчето и така нататък, приятелчето, докато не намерим телефона. Само че, когато изгубим мотивация, когато изгубим така дисциплината, не продължаваме да търсиме. Казваме си: ето, прекалено трудно. Няма да влеза в следващата стая, няма да я намеря, няма да мина през тази стена. Това не е за мен, това е за хора като Крис, това е за хора като някой, който вече е успял. И забравяме, че пътя към това да сложим тикчето на една задача и да я категоризираме като успешна, като нещо, което другите хора се радват, възхищават и така нататък, или пък е значима за самите нас, е малко по-различна и доста хора не са готови да платят цената на това всеки ден да правят малките крачки, за да може един ден да видят резултата от тези малки крачки. Така че това включване цели да напомни да спазваш дисциплината всеки ден, да не спираш да търсиш изгубения телефон, мотивация и така нататък, и не търси външни източници, които да те мотивират, защото много хора идват при мен и казват: Крис, можеш ли сега да ми кажеш някакви неща, за да мога да се мотивирам и да отида да действам по нещо, което правя? Истината е, че мотивацията си тръгва с мотиватора. Така че вътрешна мотивация всеки ден, аз, например, се събуждам с огромното желание и надежда, че днес е денят, в който ще обърна и ще преобърна целия свят и разбирането за нещата, които са важни за мен. Направи си
направи си вътрешната мотивация, направи си вътрешната дисциплина и гарантирам, че успехът ти е в кърпа вързан.